Плажната ивица в региона на община Шабла е изключително красива и живописна. Посетителите на къмпинг Добруджа и плаж Езерец могат да се наслаждават необезпокоявани на безкрайната плажна ивица, морския хоризонт и дивата природа. Плажните ивици на Дуранкулак и Крапец се сливат и, преминавайки край Дуранкулашкото езеро, представляват интересен туристически маршрут. Това е едно от най-красивите места по българското Черноморие. По северните плажове често духа силен вятър и това е чудесно условие за любителите на морските спортове, свързани с вятъра. Шабленската Тузла е естествена лагуна, разположена южно от Шабленското езеро. Представлява солено езеро, формирано основно от просмукването на солени морски води под пясъчните дюни. Разположена е на 4 км източно от Шабла и отделена от морето с високи пясъчни дюни. Освен скалолечебното си приложение, Шабленската Тузла е позната и с природозащитната си значимост. Разположена на миграционния път Вия Понтика, Шабленската Тузла и прилежащите й територии дават убежище на 198 вида птици през всички сезони на годината.